Мале ще разбия на някой главата! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз и монстъра ще играем трансформиращо сумо. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. А сега ви пожелавам приятно гледане! Знаеш ли защо си не можа да спа? Трябва да се накарам на майка ми, като се прибера, защото ми е спряла климатика и ми отворила прозореца, на който съм спал. И съм се сварил. Аз мисля, че майка ти иска да се отърве от теб, щом те оставя да дишаш този замърсен въздух в София, особено там до Люлин. Е, аз съм малко по-нависочко, при мен е по-чист въздух. Да, бе, да! И ти не си повярва. Не, не, не е така, но пак. До мен има парк, така че е малко... Банши! И между другото, аз съм с Банши. С кое? С новото или старото? Старото. И аз съм с старото. А новото е много яко. Ле-ле! Не! Защо? Вай, той е умря. Брат, много шит банши, бе, много шит! Да, съм малко на мер. Чакай, че съм... Аз съм друг отбор, бе. Абе, Василий, ти си много прост, това е супер баншито. Това не е старото. Премьер! Може ли те питам как си жив? Не питай! Само не питай! Падни на синьото отдолу! Млъкни! Холеле! Човек боре се за живота си от 3 часа! Супер GTS! Са... Не отивай там! Попроще го набиеш колегата. Не, ще го убия. И ще си тръгна. Може ли защо не се опита да помогне? Найка бос! Аш. Е, то аш много тежък, бе! Леле, циклон! Леле! Але, край. Циклон ти е лежи срещу тебе, няма шанс. Той е по-крив от всичко. Защо е толкова крив? Моля да се остави ме. Чакай, той май е приятелски настрой. Не знам, аз трябва да се... Да, оставите на мир. Смени тази, ужасно. Той ми говори! Уейт ми вика! Пинакъл! Ей, моторетка! Байрос! Аз съм си включил voice чата заради ролплея. И ги чувам. Леле. Ужасна грешка. Леле. Самосвал. Не спирай да се сменяш. Да, знам. Глендейл. Брат. Тя вече под самосвала не мога да влезе заради багажника отгоре. Задър, брат. Стой в мене, стой в мене, а така. Всички са с по-добри неща от тебе. Всички до един. А чакай малко, аз се смених преди него, какво стана? Не е вярно. Оракъл. Ето има да един човек, на нашия. Нашия го изтърбуши. Оцелял няма. А, трябва ми поправка, моля да се няма взимай... Добре, браво бе. Имам адекватен отбор и сме 4-ма. Само че, те имат самосвал. А не знам какво става, всеки ден дава по 10 самосвала човек. Мога да се увеличи и шанса с пицата. Пейоти! Ти нямаш късмет обаче. Имам последен трансформ най-вероятно. Или последни два. Моля ти се, моля ти се, моля ти се. Не знам, ако си на 40-та секунда си се сменил, ще имаш още. Не знам, сега ще видим. Айде. Да, имам. Имаш още един. Калахари. Не, остави, остани с Калахари. То ще ме обидиш, ако не останеш с него. Ще те обидя, значи. Телескоди е фен. Дай ми арси количка, арси количка, арси количка, арси количка, моля ти се. Един път да искам буклук, дай ми го! А, и това става, ниско е. Мисля, че ще мога да вляза под самосвала. Само да не ме отрепе, разбира се. Трябва обаче да му вляза зад гумите. А то се качи горе! Психопата ще падне! Той няма време! Това, тук съм. Брат! Спечелихме! Спечелихме! What the fuck? Самослава! Изтроли! Самослава, изтроли, спечелихме! Айде! Почвам с пенумбра. Аз съм със сарженто. Някой ми вика да не умирам. Е, давай, братле. То толкова лесно, ако беше. Добре, аз ще те пазя, не по-скоро няма да се сменям.
Да, ти не се смени, аз ако бях на твое място, тая кола нямаше да я мръдна изобщо. Така, Блей, тау! Че ми свирна, мисля, че беше добро. Приятелски настроен и да, мале, убих трима с един удар. Оле, човек! Убих човек с такова! Не, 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 Вей! Не! Кой е май сет на монстъра? Заклещиха ме трима от трима различни. Мале, нашия! Щеше да ми направи... Стига, бе! Стига с тия дърти коли, бе! Брат, защо не може просто да ме оставят? Те буквално като ме видят и пет човека ме заклятат. Оли-ле, оли-ле, оли-ле. И с тази фагила, мисля, че си само за... Брат, виж го това... Шрек! Задъра Шрек. Само за някой музей. Ай, човек! Виж какви коли ми дава! Класически музей ще отвариш. Да! Идва ти масакър отстрани. Не знам, ама и то дебелия ми идва. Лагера! Пич, купи си интернет! Аз не съм виждал да държа в сумото без 55k да е вътре. Какво се случва? И аз го имах днеска това. Приятно каране. Знаеш какво, аз трябва да се макна, че ще умра. Ти ще умреш така иначе. Някой ще те види и ще те прогони просто. По-добре да бягам. Поне имам лека маневреност. Ето тука по принцип се спамват по правилата. Да, знам. Затова чакам тука. Върти се в кръг, да не те помислят за къде да дойдат за тебе. Да, да, ето имам и смяна. Огромна грешка направи, огромна грешка направи. Не съм. Дюкс! Бързо ти, затова не си. Това не е добре. Идва ти, бягай. Да. О, мъртъв си. Гони, но... те, ползвай стената. Мале, ще разбия на някой главата! Как да стане, брат? Неро ми кара! Дяват ти само покуци. Сега ще го гледам, докато не изсъхне! Искам да умреш по най-тъпия начин! Леле, колко искам някой от неговия отбор да го убие. Леле! Мате, тия да, хора не гледат! Не, то с Неро човек, как да не ги скъсаш всичките? Те ще спечелят! Защото останалите просто не гледат! Ето, нашия отбор беше мъртъв в първата минута. Кой искаш да стане? Смените, мога да адет гейм от Сопича си мисли, че да покажеш и да направи. Край спечелиха ПУБЕ! Айде, let's go! Аз няма да се качам горе. Добре, чакай ме! Не мога, трябва да го сменя това преди да могат да ме ударят. О, жаба! Олеле. Жаба, жабо, рана! А, не! Васе! Чакай! Васе! Моля те, помогни ми! Бате, той пич е прокалнат, казвам ти, той пич е прокалнат! Айде! Да, с тая кола за състезания, брат! Чеки, че не бях пуснал запис. Айде! Да, сега трябва да оцеля до края, защото съм тежкотоварен. Чакай, двамата сме, ела да се защитаваме. Ела. Идва добре, при теб. Той я падна. Някой. Искам да си харесам някой. Ето! Моите, защо ме шибат? Дай постоянчо! Абе, разкарай се, бе, луд! Удри го тоя Стоян! Брат, аз го спасих! Убивам го! Чакай! Брат, ама то... Рампа, па-па-па-па-пам! Аре, падай! Ще оцелеш ли? Наша! Брат, наша, какво ми направи? Стоян не... Монстър, скочи! Не, ето тук ще се удара на стената. Какво, имам сана, проблем, моя ме гони и се опитва да ме убие човек. Е, така и двамата! Аре, един-двама! Трепа ли ги, браво, за теб има... А, това ти ли си, бе? Абе, пич, карай като българин, не си в Англия. Чакай малко, бе. Някакъв ме шиба. С дали му почва името? Не. Какво правиш, бе? Така, какво е това, бе? Мяу! Мяу, умря. А, той, какво правя, съм го бъгнал? Оп. Ей, то ще оцелее. Не, няма да оцелем, тук ще умра. Гледай го това къде се върка на долу! Човек, виж го къде е като пумпа, бе! Кой бе, кой? Един тука! При мене! Не, сега ще дойде при тебе, ама... Нали знаеш, че като паднеш на тия кръглите и не умираш, а те върти във въздуха? Да, се върти, да. Ма ти мисля, че гърмиш след определено време. Ми, той още се върти! А, ние сме 8. Как го предсакя? Ела, не го оцелих. Това бъг е отвратително, understand. Аз съм, внимавай да не ме ушибаш. Споко. Нищо не правя. Ще стане кола, трябва да я смени. Леле, ние сме много големи.
Ние ще ги съсипем. Аз ще остана с този флек до края пешо. А това е Пончо. Идвам да ме пазиш. Ела, ела. Леле. Мале! Майка ми, Пончо, Пончо. Помощ! Чакай, че... А то ще го взрива! Гонете го, гонете го, на малко е! Той ще стигна му засилката, god damn. Брат, ти голат ми е плъбната като... Чакай, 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 Крис! Дръж го, искам да го таковам на стената! Аз да го държа с Пончо. Ти чуваш ли си? Тай наша! То либератор ще се самоубие. Ау, Инферно, браво. Добре, по-убива. Той е с... Оцелей. Брат, трябва някой да ми го хване. Извинявай, Пончо. А, Пончо. Почо, не е Пончо. За тебе! Не, аз защото бях с Пончо до сега, леле, брат, опитвам се да намеря някакъв начин, по който да оцелея. Чакай. Ела сега. Не, мой. Бате. Той попадна сам долу. Сменям се. Не бе, наш, какво правиш? Тук има поправка. Чек, ние сме 7 на 1, на 2 на 2. Наш, какво правиш? Моля ти се, не ме троли. Те гепиха поправката, човек. Опа, зелените заминаха. Аз заминах. Не, брат. Единственото място, където имаше враг, отидах при него, докато бях на малко и нямах кола. Какво да стане? Ей, са, нашия трябва да ми го хване, защо ми седи от тази страна? Нашия трябва да ти го хване. Правилно ли чух, Василе? Да. Внимавайте какво хващате, деца. Оп. Там се усъкатиха. Отивай там. Зоната е долу. Нуждаят се от те. Аз няма да стигна за зоната. Оле, не. Ма дали е долу или беше горе? Не, не, долу е да, зоната. Долу е. Айде, бързо имаш време. О, то аз идва да те троли. Можеш да минеш направо. Браво. Три, две. Завивай. Оле, рако съм! Айде, британския вирус. Вау! Але, чолаква всичко. Добре, печелим! Печелим! Айде бе! Може ли да оцелея до края веднъж? Let's go! Василе, ще ме пазиш пак. Защо сме с тия коли? Аз съм с драфтър. Драфтъра колко е тежък? Я го сметни. Много е тежък. Много. Една от най-тежките клюки в борси. Ми добре, айде ще го оставя тогава. Но ако те отдадат отстрани си хипер слаб. Е! То коя кола не е слаба? Ай, аз оставам на смяната. Абе, монстър е нещо... Помощ. Нещо обърка май. Помощ, един екземпляр ме таргетва. Това изобщо не е тежко! Как ще не е тежко, е тежко е. Бата, не мога да ги мръдна. Сменяй тогава. Ааа, бъргър. Това е това? Не, брат, чинота! What, аз други покуси. Какво? Той лагна, пича. Аз го убих. Чакай, трябва да помогна на един от нашите. О, помагам! Ей, той по-оцеля, бе! Много лошо остават нещата тук. Каде, ако се върнеш, няма да направиш грешка. Идвам. Ама е по-прилично. О, не. Чакай, че посър... Не. А така, влезе в мене. Оцелях на вързия, леле майко. Скачвам за смяна. Ох! Ай, аз се махам. FMJ! Извинявай, че дойдох за теб. Не исках. Аре, стави. Лагай! Май сме само двамата от отбора ни. Не, има е още един. Има. О, добре, взех камион. Ела да ме пази. Бате, то жълтия ме съсипа направо. Ама жив ли си? Да, жив съм. Трябва ми поправка. Къде си? Някъде долу. Колата ми долу е попавка. Имаме проблем, Василе. Кажи ми. Да скачиш горе да ми помогнеш, моля те. Един ме преследва. Умря. Сменям го, не мога да игра с това нещо. Мате, поправка, бе! Дай ми патриот. Поправка няма. А, има една. Не, той ще вземе! Видях я. Две поправки. Много ти е лесно с този моторлък. Айде, заминаваш. Така. Монстра, къде си, май френд? Горе си. Нико, здравей! Как започна? Ела да се съюзим! Изчакай ме, трябва да си сменя колата. Ти ли си това на червеното, не това някой друг? Аз съм горе. Сега си чакам смяна. Имаме тираджия обаче срещу нас, да знаеш.
Това мисля да остана с него, идвам вас. Оп, виждам една моторетка! Да, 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 зелената ли? Да. Да, аз го бутнах долу, ама... Явно е оцелял. Те са двама зелени с моторетки. Аз отивам за другия. Чакай, 30 секунди. Мистер Би. Човека, ама те седят на, на смяната. О, ти поправиш, айде давам ти шанс да играеш. Монстър е, моля, айде добре, молиш. Лай, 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 лай. Що ми се, молиш? Добре. Лапта, фак, лагер. Жълт има. Пате! Няма да ме убиеш, слак! Идвам, идвам. Отивам да се сменя. Добре, ама внимавай. Ах, по-добра е, добре. Не сгреших. Раднеш и го удара челно. Чакай, че... Пазя те. Брат, той лагва много тоя. Виждам, знаеш как ме мърда. Знаеш как ме мърда! Еми... Мръдна те хубаво. Съжалявам. Няма следващия път да идвам да помагам. Ще си живея и това е. Това защо всички... А, тираджията няма да може да се качи. Тираджията няма да може да се качи. Аааа, гадна ли ти е, мизерник? А ти ще успееш ли? Да бе! Споко! Хайде! Мачкай! Хайде за отбора! Жертвата ми си заслужаваше в такъв случай. Е, много ясно. Хайде! Хайде, Васе, вярвам в нас. Аз не, много, ама... Отбора, от душата, сърцето. Така! Идвам се тебе. Джипче. Фото и да ни коства, ще умрем заедно. Тоест пак няма да умираме. Брат! Какво беше това? А, няма да умираме ли? Айде, чао! Перфектният завърши. Уникална свърх. Пумпо, ти направи салто. Джи-джи. Ей, как се дръпнаха обаче! Ама аз се вър... О, е, сега ги съсипах, е, сега ги съсипах. Джубилето, брат. Ще шумига, гадна. Убихаме веднага. То ще ме удари ли? Стоянчо няма, той е добронамерен. Добре, Стоянчо. Гери, джубилето. Как оцеля? Джубилинга. Е, убих един нас, за да оцелея. Аааа, не те е срам. Защото, ама той се взриви. Удари ме. А така... Ще дойш ли? Що не те гони? Ти си лесен кил за... Да, да. О, мъртъв си. Защо не решават да те преследват? Защото ги е страх. Аз ако бях с тяхните коли, ще да те гоня. А, ето ги и двамата. Същите. Оп. Той трябва малко да ти мине отстрани. Ахахахаха! Това моторист, какви ги върши? Е, стига бе! Боре, аз взех кила. Вау! Това не го видях и аз. Долго сгледаш! Е, защото не гледах картата, гледах си. Ела тук, ела. Така. Ела, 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 ела. Лесен кил ти е. Действай. Малко нитро. Да го настигнем. Сега ще го прескочиш. Как да имам. Аз му се качих на колче. Чичо сгази. Аре. Добре, няма вече поправки за него. Макни се. А, то за тебе е лесен. Убий го, просто. Чакай, чакай, има някого. Ма те са и тримата с буклук. Е, как обърна! Ела! Ще чай сам! Ударай ли го назад, е мъртъв. Пусни буст. Не, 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 чакай, няма да бързам. Трябваше ли го хванеш? Аз ще го хвана. Няма къде да вървиш. Страната, пръпчето го забори. Не, не, не така. Пик маневра, бе! Е, бати таркалянето. Какво правиш, ти лагваш също? Не, той лагва. За тебе идва другия. Обръщам. Ще смееш ли? Челно. Осилен си челно, давай. Той отзад е, не знам дали. О, как те дигна, бе? Мадре мия! Трябва да убиеш и дали тук. Няма! Нема, нема, получи твърде добро нещо. Итали човек. Но успях да убия много хора. 4 човека. Да, добре се справи. И бях последният отбора. Ако беше с нещо по-нисичко, може би ще се справиш по-добре. Едно вирчо. О, какво е това, с което почвам, бе? Аз съм с Масакро. Така. Къде си аз? Супер GTS ага. Съм аз. Айде, този път ще се стакнем и ще супер махане. Защитавам. Парак, и аз печелих миналия път с това. Туризмо. Омаджио. Я чакай, ето тук синия да го накажа. А той е с LG, брат.
Монстъре! Знаеш ли как ти лагна? Знаеш ли как ти лагна? Знаеш ли как ти го... Беше на 4 метра от мен и изведнъж точно като гудрах се телепортна и се размени с него. Добре, една жертва. Махам. Памто рейскар. Аааа, брада. А монстъре, гони ме жълт. Аз си чувам на смяната. Гони ме! Василе, а мен... Мен като ме гонят ходят, нищо не правиш. Аз сега сам убих. Убих един автобус, убих един. Добре, не се само убих. Сейвнах! Сейвнах! Леле майко! Трябва ми смяна. Че ще рева. Ние сме 5 на 4, добре, имаме преднина, обаче те имат... Ебо ти свинята! Защо има парагон, бе? И защо ме таргетва? Бъфало. Е, парагоните са така, брат. Опале, не ме оставя. Револтър! Ахаха, убих револтъра! А, да, му е тъпо. То друг го обиде, ама смисъл аз блъснах един и той блъсна него. А, това не е ли лекичко? Да. Абе, не нещо не май толкова. Чакай, не го сменяй още. Доста си добър за сравнение с останалите коли. Това джубиле ли? Само лето има въртина такова... Как се казваше? Една точно има джубиле. Има най-добрата супер кола. Как се казваше? А? Тя намери. Три кила съм вече. Върчули беше, какво беше? Чай, то зеленичкия. Ха-ха-ха! Ха-ха! Не! Ай, вързам от GG. Следващия път няма да успееш да направиш така, за жалост. Човек, аз с тази кола ги съсипах! Иди за зеления засади. Чакай. Защо всички не мърдат? Не знам. О! Той върчи, че убиса отборника си, защото... го дочна ти. Идва в най. О, не. Стромберга не може добре. Може, може. Стромберг не може да бъде убит. Върчето май ще съм убият Стромберга, никаква е бавка. Отивай, гони, гони, гони да го дариш. Да! Айде, джиджи! Мачкай! Най-добрата победа, брат. Защо се знаеш, че това ще стане? Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, това е Димон Драк. Я да видим какво ще получим. Молят се. Астероп, да, бурсук е. Аз оставам с това до края. Брат, дава ми всеки... От първа смяна ми дава три поредни пъти... Я ела тука на асансьора. Я ела това да му на... разкажем играта. Умря ли? Да, не ми ли видиш какво? Да, видях. Оп! Ей, той оцелява е... По същия начин, по който умрях предния дом. Лешко. Лошо. Това трябва да го разкарам. Да, бе, да, бе, да. Дай, да не го бях смеял. Това е, това е тежко, удари го, удари го. Ей, няма да блъскаш наш, яра бе, наш. Нашия с малко бавни реакции. Е! Баш ръб ще го успе. О, това ще убие. А, добре, че е колегиален. Той е колегиален, ама другия не е. Беги, беги, беги. Отиви да го сменяш. Знаваш колко беше близко до смъртта? Да. Ей. Ей, скъп мотор бях преди. Еверон, човек! Малко, малък апгрейд от предното. Да, да. Защо на състезание не ми го даде? Защото така ще е твърде лесно с починче. То нагоре има ли хора изобщо, бе? Не, отивай надолу. Всички са паднали почти. Има само един-двама. Уа, а, е тук има един. Кто да те гони? Кой? Засведи мотор за теб. Нека ме гони с този мотор. Боксвил. Бобка е! Ой, само може да те бие и Боксвил, между другото. Няма. Ма той е приятел! Е... Беше приятел. Беше приятел, защото го уби. Как бе, жив е? Добре, ама следващия път няма да е приятел. А, мря. Добре. О, ето ти карма, ето ти карма. Опа! Еми забравих кой е приятел и кой не е. Тук има ли... Ти свирка, не те гонеш и да те пута. Нямам смяна. Отиди да си измия поправка, докато чакаш тая кола да се смени. Чакай. Подсещам хубаво. Вау, поне е бъгаво. Но един път да те докоса ти си мъртъв. Ти пак ще кажеш. Ако минат върху тебе си GG. Няма бе. А знаеш колко демидж му вкарват като минат върху него?
Ще е хубаво и нали нашите ако оцеляват. А той нашия... Нашия си седи на асансьора. И да, чак края. Шафтър, и става горе-долу. Също техните коли е добър, аз ги виждам. Така, къде са обаче? Те нямат нещо особено добро. Те умират, умират и умират. Аз се борех със себе си до сега. Направи една последна смяна. Да, ама... О, то всъщност нямам избор. Време няма. Можеш и да направиш две, ако беше останал там. Хо-хо-хо, добре! Добре, добре, добре. Скачай върху ентатито. Внимавай, че ако ти хване страната си GG. Къде аз съм си от него да го гръмнеш. Давай. Чакай да. Не, ти ще паднеш, бе. Yeah! Леле, майко, yeah! Дръж се така. Дръж се така, не. Оле, майко. А, чакай, бе. А, то веро сега. Да, изненада. Ма, знаеш, това е изненадата, която ще видиш ти обаче. Да, не, това е изненадата. Аз съм едно в едно срещу... Ау. Тук не се изненадам вас. Оу, шит. Оу, шит. О, Димон Драг не го за малко. Добър опит. Sad face. И така. За жалост последният рунд не успях да го спечеля, но мисля, че имахме доста добри такива. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар. И се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао. И до утре.